Момчета, Lone Survivor-ите, къде са? Снимай кучетата, брат. Райли? 56-17 на 40. Райли? Те ще ни кажат постанство, като започне. Ушите. Ушите. Тук не е толкова зет с мъглата, между другото. Ние трябва да се обадим да кажем, че сме готови с всички. Ще му натръгнат това пичка. Ей, айде! Ей! Аз ви казах, кучетата са по нас. My beauty. Туп. Ние сме трети, четвърти по трети. Обаче ти май трябва да сканираш първо. Защото не знам дали повече се пускаш по това. Аз гледах и си хвърлям трети канал. Не всички канали казвам. Тая Борова гора нещо не я виждам аз. Има време. Ние може да я видим въобще от тази мъгла. Малко ме притеснява обаче. Нещо очилата не са ми точни. Ватка ли такова? Какво съм правил? Не. Да, стигна трети шеки в момента. Трети, четвърти. Трети канал.